към новините от хай-тек сектора сега с главния редактор на InvestorBG, Бойчо Попов, който вече е при мен в студиото. Бойо, здравей! Здравей, живе! Отново започваме с акценти от войната и хай-тек сектора. Русия блокира Google News. Да, точно така. Не, че е нещо, което не се очакваше. И вчера в сутрешния блок говорихме за това, че Google е една от малкото компании, чието част от услугите продължават да работят в Русия. Но това беше до този момент, след като, разбира се, някои от услугите продължават и сега. Google Maps, макар и ограничен до някъде. Но ето, че Google News вече е затворен, след като руският медиен надзорен орган Роскомнадзор взе подобно решение. Платформата всъщност е публикувала материали в Русия, които са съдържали, цитирам, подвеждаща информация от обществен интерес за хода на така наречената специална военна операция в Украйна. Какво казват от органа? Цитирам накратко. Посоченият базиран в САЩ онлайн новинарски ресурс е предоставил достъп до множество публикации и материали, съдържащи подвеждаща обществено значима информация за хода на специалната военна операция в Украйна. Всъщност, Интерфакс припомня, че Русия прие наскоро и закона за наказателната отговорност за публично разпространяване на съзнателно невярна информация за използването на руските въоръжени сили. Припомням също, че в самата Русия, както знаеш и ти, войната срещу Украйна се нарича военна операция. А в най-лошия случай при нарушаване на този наратив хората са заплашвани от лишаване от свобода за разпространение на предполагаеми фалшиви новини. По-рано и достъпът до редица чуждестранни руски медии бе блокиран в Русия по същата причина. Съвсем наотдавна и социалните медии, Facebook, Instagram бяха забранени в тази страна като екстремисти. Още един акцент, свързан с медиите и информацията в Русия. Журналистът Александър Невзоров, това е руски колега наш, остана обвиняем по наказателно дело по новия член от наказателния кодекс за разпространение на съзнателно невярна информация. Според разследването, Невзоров е публикувал умишлено невярна информация за умишлен обстрел над родилния дом в град Мариупол от въоръжените сили на Руската федерация. Знаеш за този случай с родилния дом. Това този журналист е направил на публичната си страница в Инстаграм, така или иначе Инстаграм вече е забранен, и на канала си в Ютуб на 19 март. Според руските органи, публикацията била предложена от недостоверни снимки на цивилни граждани, пострадали от обстрела, а източник на разпространението на тези изображения били украински медии. Според Руското министерство на отбраната, тази информация, разпространена в интернет, била невярна. Бой, още една новина тази сутрин, на която се отнася за Google. Компанията позволи на Spotify да използва собствена система за разплащания. Какви ще бъдат възможностите и предимствата на това? Да, това всъщност е до някъде решение на частично на спора, който водят двете платформи, пък и не само те, разбира се, от години. И наистина гигантът в стриминга Spotify Technology е постигнал споразумение с Google именно за прилагането на алтернативен метод за плащане в приложението за потребителите. Това е всъщност и последният за сега признак за отслабването на влиянието на магазините за приложения върху софтуера на трети страни. Музикалната стриминг услуга и компанията майка Alphabet обявиха сделката местно време в сряда, т.е. вчерашния ден, късно, като по този начин в рамките на Google Play приложението на Spotify ще предлага избор между алтернативния метод за плащане и този на Google, който, между другото, взима до 30% от приходите. То затова е и този спор. И за да избегне тази такса, Spotify не позволяваше на потребителите да се регистрират за платени услуги чрез приложението на Google, а ги пренасочваше към уебсайта на музикалната компания. Сега говорителка на Spotify отказва пред колегите ни от The Wall Street Journal да съобщи каква ще бъде частта на Google от взиманите приходи от този алтернативен метод на плащане. Очаква се алтернативната опция да стане достъпна на редица пазари по-късно тази година. Какво казват от компанията? Можем спокойно да кажем, че договорихме търговски условия, които отговарят на нашите стандарти за справедливост. Сделката беше коментирана от Даниел Ек, главния изпълнителен директор и основател на Spotify. В Twitter той каза, че споразумението постави основите на следващото поколение платформи. Google също не коментира конкретно
финансовите условия по тази сделка и намаляването на приходите си по новото споразумение. В публикация в корпоративния си блог обаче корпорацията заявява, че Spotify ще бъде първият от малък брой разработчици, на които ще бъде позволено да участват в пилотна програма, както го наричат от Google, за разрешаване на алтернативни варианти за таксуване. Какво пише в публикацията Самир Самат, вице-президент по управлението на продуктите на Google? Това казва, той е важен етап и първият, за който е да е голям магазин за приложение, независимо дали става дума за мобилни устройства, настолни компютри или игрови конзоли. Този пилотен проект, добавя той, ще ни помогне да подобрим разбирането си за това дали и как таксуването по избор на потребителя работи за потребителите в различните страни и за разработчиците от различни размери и категории. Всъщност, тази възможност за предлагането на алтернативни опции за плащане в приложенията беше в основата на битката, която Spotify, но разбира се и Epic Games и други разработчици водят от години срещу Google, но също така и срещу Apple. Приложенията на тези така наречени трети страни твърдят, че блокирането на възможността за алтернативни методи за плащане е несправедливо, тъй като лишава потребителят от избор. От друга страна, големите платформи този спор, т.е. Google и Apple, контрират, че техните системи пък осигурявали сигурни плащания на потребителите и затова те събирали такси, които били справедливи за тази предлагана от тях технология. Иначе спорът привлече вече вниманието и на регулаторни органи и законодатели от целия свят. Ще маркирам накратко какво се случи. Конгресът в Щатите, например, в момента обсъжда законодателство, насочено именно към магазините за приложения. Европейският съюз пък се очаква да финализира нов закон, който ще наложи и алтернативни плащания. А през миналата година Южна Корея вече прие подобен закон. Google заяви, че ще позволи там алтернативни системи за плащане, но все пак ще събира част от приходите, генерирани от приложението в размер на до 26% спрямо сегашните 30 фиксирани процента. В Нидерландия пък Apple спори с тамошния регулатор, който нареди в приложенията за запознанства да се прилагат алтернативни методи за плащане. Apple отговори, като все още начислява такса на приложенията 27% вместо 30%, които бяха досега, а промените не удовлетвориха нидерландските власти, които в момента глобяват Apple с над 5 милиона долара всяка седмица, в която продължават тези нарушения. Иначе пък и да споменем производителя на видеоиграта Fortnite, Epic Games, за който споменах по-рано, той заведе антитръстови дела срещу Apple и Google заради именно техните магазини за приложения. А миналата година до голяма степен спечели част от делото, макар че двете страни обжалват присъдата. Apple е недоволна, че федерален съдия постанови, че не може да блокира разработчиците да изпращат потребителите извън App Store, за да извършват плащания, свързани с приложенията. А в края на миналата година концернът заяви също така, че ще позволи на редица приложения, като например на Spotify, въпросния Spotify, да създават в приложенията линкове, връзки към собствените си страници за регистрация извън приложението, за да се сложи край на разследването в случая на японски антитръстови регулатори. Бо остава да разберем и какво е решението на акционерите на Toshiba за плана за разделянето на две части. Да, чакахме с нетърпение това неформално общо събрание, т.е. то не е официално, на което бордът и менеджерите на Toshiba се надяваха да получат зелена светлина от акционерите. Еми, не я получиха, точно обратното, получиха червена светлина, защото акционерите отхвърлиха плана на ръководството за разделяне на компанията на две части, отразявайки по този начин и силната съпротива на чуждестранните акционери, включително и на някои, които искат компанията да бъде продадена на търг на този, който предложи най-високата цена. Иначе, съгласно предложения план, Toshiba трябваше да отдели бизнеса си с електронни устройства. Останалото подразделение щеше да се съсредоточи върху енергийния и инфраструктурния бизнес, като например този, който произвежда енергийни турбини и системи за пречистване на вода, например. Ръководството на японския конгломерат, защото то не е само технологична компания, и чуждестранните акционери, които държат приблизително половината от акциите на компанията, са в спор от много години, тъй като акционерите настояват съвсем логично, разбира се, за по-висока възвръщаемост и за по-широко преструктуриране. А много чуждестранни акционери и инвеститори заявиха още преди самия вот, че не вярват, че ръководството и бордът на директорите са се опитали в достатъчна степен да привлекат предложения от
компания за частни капиталови инвестиции за закупуване на цялата Тошиба. Подобно изкупуване е, макар и твърде необичайно за традиционната корпоративна култура на Япония, би позволило на инвеститорите да излязат сравнително бързо от тези свои инвеститори, при това с печалба. Какво казват някои от акционерите? Ще цитирам, например, Ferren Capital Management. Вярваме, че това е последния шанс да поправим Тошиба. След 5 години на разногласия, вярваме, че единствената реална възможност да се сложи край на спиралата на недоверие и да се преориентира компанията към бъдещето е да се поискат предложения за купуване на компанията. Иначе акциите на Тошиба, които преди гласуването леко бяха поскъпнали, в крайна сметка се понижиха след новината и в световната търговия в Япония, разбира се, в четвъртък са надолу с около 3%. Иначе менеджментът на Тошиба, който предложи първоначално през ноември миналата година разделяне на компанията, ако си спомнеш, на три части, подобно на редица европейски и други компании, преди след това да преразгледа плана си, заяви, че именно разделянето на две е най-добрият начин за максимизиране на корпоративната стойност и свика това необвързващо гласуване в четвъртък, надявайки се да получи подкрепата, като заяви, че ще се съобрази с резултатите. Иначе гласуването, този вот наистина разкри липсата на доверие между акционерите и сегашното ръководство и борда. Някои инвеститори заявиха, че са обезпокоени от факта, че Тошиба е сменила главния си изпълнителен директор 3 седмици преди самото гласуване, което естествено е доста показателно. Някои компании казват, че комитетът за стратегическия преглед към борда на директорите е извършил задълбочен преглед на вариантите и че в препоръките липсват, например, доверие, достоверност и прозрачност. Иначе самите отношения, да върна малко назад, между Тошиба и акционерите се влошиха години назад, но особено много след като в доклад, публикуван през юни миналата година, бяха открити доказателства за сериозно сътрудничество между японското правителство и компанията, ти да видиш, нали, нещо невиждано, с цел заглушаване на гласа на чуждестранните акционери преди годишната среща на акционерите през юли 2020 година, а след това акционерите гласуваха и за отстраняването на председателя на Тошиба тогава. Каква е перспективата след този вод? Не е много ясно какво ще се случи. Според редица анализатори обаче, цитирани и от Bloomberg и от Wall Street Journal, са възможни по-нататъчни промени в ръководството или в управителния съвет, както и нови преговори с частни инвеститори. През април миналата година, ще припомня, Тошиба отхвърли едно предложение за поглъщане от страна на компанията за частни капиталови инвестиции CVC Capital Partners, като заяви, че това предложение не съдържало, тази оферта не съдържало достатъчно подробности в самата себе си. Ще следим информацията. Много ти благодаря за акцентите. Всички новини от хай-тек сектора ще намерите в сайта InvestorBG.